Чудиш се какво умение да развиеш? Чуй това. Първо, разбери какво наистина обичаш да правиш, без да те интересува мнението на другите хора. Второ, запитай се защо го искаш и как помагаш на хората чрез него. Трето, готов ли си да вложиш време, да се лишиш от дадени неща, за да постигнеш резултати? А аз защо избрах фотографията ли? Защото съм интроверт, който иска да подобри връзката си с хората, а фотографията именно точно това ми даде. Възможност да се срещна с интересни личности, за да мога да разкажа тяхната история чрез визията. Дълго време снимах абсолютно всичко, което ми падне, и това е добре, защото в такива моменти разбираш кое те тегли наистина. Истината е, че нещата стават доста бавно. Има и скучни моменти и трябва да си готов за тях. Но какво се промени? Осъзнах, че искам да работя с фитнес треньори, хора с реални резултати и опит. Защото в морето от информация има много дезинформация, а това води до реални щети. Аз самият преминах през фитнес академия на Strong by Sans, място, където ме научи на много критично мислене и как да отсявам стойностното. Сега искам да помагам на фитнес треньори, които искат да развиват хората, а не просто да продават услугите си. А ако си такъв треньор, свържи се с мене, нека заедно да намалим дезинформацията и да помогнем на повече хора да вървят в правилната посока.